Лекар в планината. В ролите Ханс Зигъл, Хайко Рупрехт, Моника Баумгартнер, Роня Форхер, Зигфрид Раух, Натали О'Хара, Марк Келер и други. Изстрадано щастие. Наистина ли няма никакъв шанс да се спаси Том по някакъв начин? Най-лошото за един лекар е да каже, че е направил всичко. Сега ни трябва само едно малко, но точно чудо. Съжалявам. А Лена? Тя ще ми изпрати адвокатите си, ако се появи при Том. При него ли? Там е, разбира се. Все пак мъжът ти умира. Мислех си, че аз имам проблеми. Ти си нямаш проблеми. Добре де, освен... Сузане. Да. Тя е права, че трябва първо да приключи окончателно с Клара. И аз самият го искам, но... Не... Не... Така... Просто... Още не си написал писмото. Ханс и Мартин Грубер. Работим! Това сте вие, нали? Защо не го напишеш? Това е само едно писмо. Да. Днес се получи от училището. Мисля, че има проблеми. Аз... Тя пак е бягала от час. Да, щях да кажа, че тя ми обясни. Мислех, че съм го изяснил. Каза ли ти, че може да я изключат за това? Има 25 отсъствия тя. Принцесата ни се е качила на главите. Математика и физика. Мамо, къде е тя? И аз не знам. Кажи къде е. Тя излезе. Марио. Вече стана сериозно. До вечера ще се разправяме. И то сериозно. Какво? Да, може да бъдеш сигурен. Госпожице Шнайдер. Знам, че си освободихте след обеда, но ще се наложи да излезете. Да, ще го направя. Какво има? Ще изляза за малко с Лили и ще се разберем до вечера. Да. Извинявай. И напиши вече това писмо. Какво? Ти още ли не си го написал? Не. Ханс. Мамо. Мамо. Ей! Левкоцитите са 2000. Асат е много висока, гама ГТ и АП също. Още му даваме херпацол, да забавим цирозата, но вече не храним голяма надежда. Много съжалявам, колешки. Момент, косата. Не е нужно да съжалявате. Нямате вина за това. В момента мъжът ви е контактен. Ако искате да обсъдите ситуацията му с него... По-добре да го направя сега. Преди да изпадне в кома. И вече да нямам възможност. Това щяхте да кажете, нали? Том. Здравей. Здравей. Пункцията помогна ли? Находката отрицателна ли е? Това означава, че аз... Ще продължим да опитваме да спрем цирозата, но... Шансът не е голям. Сега ме чуй много добре. Ако си отида, гледай напред. Получихме време и то много хубаво. Но смъртта не променя нищо. То приключи отдавна.
Том, не дай! Ти се влюби в този Мартин. Ако е вярно, че и той те обича, не гледай назад. Бъди щастлива с него. Доктор Грубер? Господин Вайлер? Клаус Вайлер, да. Тежко ли падна? Не е лесно да се каже. Всичко ще се оправи. Един полутон и след това... Доктор Грубер пристигна. Добър ден. Благодаря, че дойдохте веднага. Няма защо. За щастие, кървенето спря бързо. Добре. Йохана, докторът пристигна. Йохана? Йохана? Не вярвам да разговаря с вас. Дъщеря ни е аутист. Добре. Не изглежда толкова зле. Повърхностно е. Какво точно се случи? Не знаем. С мъжа ми бяхме в градината. Йохана свиреше на пиано, изведнъж чухме трясък, а после я зварихме така. Добре. Казахте, че е аутист. С вас общува ли? Много рядко. Музиката е единственият език за нея. Иначе почти не ни забелязва. Добре. Йохана, сега ще ти светна в очите. Хайде, отвори очи, скъпа. Ще опитам отново. Йохана, погледни. Хайде, отвори очи. Хайде. Добре, добре. Така, губила ли е съзнание? Не, имаше рана на главата, но иначе беше контактна, доколкото това може да се каже за нашата дъщеря. Разбрах. Добре. Всичко е наред. Почакай малко. Така, предвид ситуацията бих я откарал в болницата да я снимат на рентген. Но на кат се вижда повече, нали? Вярно е, но си мисля... Направете кат, моля. Щом държите, но ще струва по-скъпо. Ще отидем на малък излет. Всичко ще се оправи. Йохана, готова си. Вероятно, не сме избрали момента. Трябваше да се влюбим едва след половин година. Глупости, защо? Той щеше да е развалил годежа си с Клара, без причината за това да съм точно аз. Сузане, ти си причината, защото Ханс иска да бъде с теб. Много просто. Но го показва по много странен начин. Вероятно, все още не е казал на Клара, нали? А ако е разбрал, че още я обича, възможно е. Знаеш ли, щеше да стане много добре. Щяхме да сме истинско семейство. Нали познаваш Ханс? Той обича да си създава пречки сам. Мъничко. Да, мъничко. Аз мислех, че Мартин е по-неразбран от двамата. Изобщо не си приличат, можеш да ми вярваш. Адажио, дъжето, андан, дантино, модерато. Йохана. Алегрето, алегро. А Йохана? Адажето, андан, дантино. Трябва да лежиш спокойно. Модерато, алегро, адажио. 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 Спокойно. Затвори очи. Затвори очи. Госпожо Вайлер, започваме. Благодаря. Да видим сега. Няма контузия, няма отуци, няма фрактури. До тук добре. Минавам на горното ниво. Изглежда е имала късмет. Тук. Виждаш ли го и ти? Разширен участък от артерия. Вероятно резултат от лека черепна травма. Тя е на пианото. Може да се ударила главата в ръба. Ще погледна на таблото, дали има свободна запа. Почакай малко. Какво има? Какво е това? Виждаш ли го? Боже! Не изглежда добре. Има тумор. Не знам. Контурите са твърде гладки. По-скоро прилича на цикатрикс. Това се вижда рядко. Поне аз не съм виждал. Мозъчна операция. Кога може да оперирате? Всъщност незабавно.
А иначе? Времето не притиска, господин Валер. Скенерът показва тъканно изменение, съдейки по формата прилича на тумор, но все още не знаем какво представлява. Какво означава? Че трябва да привлечем специалист възможно най-скоро, който да помогне да се изясни по-точно. Операцията, която планирахме заради разширения съд, е относително кратка интервенция, но естествено също крие рискове. Ако това тъканно изменение застрашава живота на Йохана, операцията ще се окаже много по-рискована, отколкото мислехме. Можем ли да изчакаме с операцията заради разширената артерия? Доктор Камвайлер е планирал операцията за утре в 10. Йохана ще получи медикамент за регулиране на кръвното и най-късно до 8-9 часа утре колегата трябва да го е изяснил. Добре. Една сестра ще уреди приемането и в отделението. Трябва ли да остане през нощта? Не може. Ако не е в позната среда, ще откачи напълно. Не може ли да я вземем вкъщи? Ще сме там през цялото време. Добре. Върнете я у дома, но помнете, че трябва да лежи и ще е добре да имаме връзка с вас. Най-после. Време беше. Е, улегна ли ти? Да. Не, объркан съм. Сега отново си припомних всичко. Все пак с Клара бяхме. Да, щяхте да се ожените, всички го знаем. Но ако изобщо държиш на Сузана и Йонас, отиди до пощенската кутия и пусни вече проклетото писмо. И се стегни. Мартин. Слушай, сега говорих с Валер. Няма проблем те да... Не става дума за това. Не говоря за това. Том Имхоф изпадна в кома. Сериозно? Да. Знаеш ли кое е странното? Том ми каза днес да бъда щастлива с теб, ако умре. А сега умира. Но аз вече не съм сигурна. Дали мога да бъда щастлива с теб? Аз наистина... Наистина, не знам. Помниш ли? Първите години, когато още беше здрава, си представяхме как ще се развие живота ти. Мартин, най-после, те са тук. Ела. Не започвай да крещиш. Ей! Щом не им е толкова важно, ние можем да си тръгнем. По-добре да изчезваме. Сядай, принцесо, и то веднага. Марио. Това дойде днес по пощата. По дяволите. Какво е? Какво ли?
Да, какво е това, Лили? 25 отсъствия, скъпа 25 по математика и физика. Сякаш никой няма да забележи, че отсъстваш. Така рискуваш преместването си. Ние те предупредихме неведнъж, така че... Съжалявам. Лили, 25 отсъствия. Каза, че госпожа Лайтнер е била болна. Мълчи. През цялото време си ме лъгала. Защо да съм те лъгала? Ти все предлагаше какво да правим, казваше къде да отидем, нали? Само защото ти каза, че си свободна. Ще продължите този разговор после. Знаеш, че обещахме на вашите да не занемаряваш учението. Как ми говориш ти всъщност? Ай, да ме нападаш в гръб наистина е много долно. Аз ли те нападам в гръб? Знаеш ли, вече нямам желание. Наложете и домашен арест. Заслужава си го. Ехо! Ей, чакай! Може би в бъдеще трябва да оставим разговорите на Марио. Той сериозно ли ни каза да я затворим вкъщи? Така е. Винаги съм го харесвал, този Марио. Да, и аз. Извинявай. Александър? Мартин, току-що обсъдих скенера на Йохана Вайлер с професор Лойд Гелп. Ей? Той е сигурен, че става дума за арахноидална киста. Твоята теория за цикатрикс беше доста близо. Да, добре. Той предложи ли терапия? Естествено. При това няколко. Рязане, операция, стрелба. Добре, благодаря. Прочети ми как се появява арахноидална киста. Да видим. Това е тъканна малформация, налична от раждането. Образуването на цикатрикс е налице най-често в ранното детство на пациента, а симптомите включват и неврологични, като епилепсия. При много големи находки във фронталния дял са описани и промени на личността. Единични изследвания сочат, че симптомите на кистата могат да се припокриват с тези на аутистично заболяване. Изчезна. Аутистично заболяване. Мина ми. Аутистично заболяване, Роман. Господин Вайлер. Спокойно. Тя спа допреди малко, но това я успокоява, както виждате. Да, и мен. Свири много добре. Това е нейният талант, донесен от аутизма. Господин Вайлер, трябва да поговоря с вас и с съпругата ви. Важно е, но новините не са лоши. Беше прекрасно. Наистина ли казвате, че всъщност дъщеря ни не е аутист, след като лекари и терапевти ни го потвърждават от 10 години? Да, знам, че в първия момент е трудно да се разбере. Ще се опитам да обясня. Кистата е причинила през първите години от живота и забавене на функцията на фронталния дял. Стигнало се е до силно изявена аутистична симптоматика, но не е класически аутизъм. Как е възможно никой да не го е забелязал? Не е било умишлено. Кистата се видя на кат, но не беше толкова очевидна. Момичето не можеше да е нормално, ако го бяхме забелязали на време. Вие не може да сте забелязали нищо. Кистата се вижда зле на кат, но за да отговоря на въпроса ви, естествено е била нужна операция. А тя възможна ли е все още? Има ли някакъв шанс да бъде нормална? По принцип да, но това означава, че трябва да разширим планираната за утре операция, т.е. да се опитаме да намалим кистата или по възможност да я отстраним. Скоро дъщеря ви ще може да живее нормално. Естествено, ще се наложи интензивно следене от психолог. Чули това? Колко висок риск крие операцията? Това не може да се определи. Ще кажа само, че при под една трета от пациентите настъпват някакви осложнения. 30%? Вие шегувате ли се?
Клаус, тя може да бъде отново нормална и напълно здрава. Тя е нашето момиче. Какъв е най-лошият изход? В най-лошия случай следва кръвоизлив, подобен на инсулт. Който може да причини смърт, нали? Да, понякога изходът е летален, да. Ана, това е лудост. Ще може да води самостоятелен живот. Или ще умре при операцията. Говорим за 30%. Аз няма да го допусна. Какво ни съветвате вие, доктор Грубер? Моят съвет е да поговорите спокойно с съпруга си. И да го обмислите още веднъж. Ако утре направим планираната корекция на артерия, ще е добре да продължим с разширената операция. Защо не може да се изчака още с голямата операция? Защото втора операция на мозъка на същото място повишава значително риска. Обмислете го на спокойствие. Поговорете с мъжа си. И ни съобщете решението си. Дори не искам да си го представям. Цял живот мисля, че детето им е нелечимо болно, а изведнъж всичко се оказва различно. Това е лош късмет, Роман. Като си помисля, че Йохана е била на 3 години, когато са се проявили първите симптоми. Отклоненията в поведението и са диагностицирани като аутизъм. И всички следващи диагнози, всички, една след друга, са се опирали върху първата грешна диагноза. Какво посъветва родителите? Те трябва да решат сами. Сега аз съм последният, който може да ги посъветва, ако въпросът е на живот и смърт. Заради Том? Да. Не може да бъде. Били платил. Ние сме мислили в съвсем погрешна посока, но ти благодаря. Мартин! Доктор Имхов. И бъбреците са засегнати вече. По-слабо, но процесът ще продължи да се ускорява. Благодаря. Тръгвам си. Мартин, единствен приятел, какво ново? Александър, слушай, възможно ли е да сме пропуснали възможност? Не те разбрах. За чернодробното увреждане на Том Имхов. Слушам те много внимателно. Чуй, ако медикаментът, който е в организма му, ускорява процес, който вече е бил на лице, разбираш ли какво ти казвам? Ти какво мислиш? Старо заболяване ли? Но ние направихме основен преглед. Александър помисли, какво означава основен преглед? Изхождахме от това, че той страда само от малигнена хипертермия. И? Какво и? Александър, слушай, сега вземи картона му, който е от теб. Аз също имам един. Да прегледаме епикризи, бележки, предписано лечение, каквото намериш, протоколи. Ще ги прегледаме с презумпцията, че има втора болест, която сме пропуснали. Мартин, това е малко вероятно и знаеш, че ще отнеме часове. Да, ще трае часове, ако не и цяла нощ. Затова започвай веднага. Добре. Как може да ти е все едно, че дъщеря ни може да е напълно нормална? За мен тя е нормална и така. Тя е мое дете, каквото е. Обича ме каквато е и тя се чувства добре. За щастие имаме нужните средства да й осигурим най-добри грижи за цял живот. Да, прав си. За цял живот. Но ние няма да бъдем винаги до нея. Тогава ще попадне в някой дом съвсем сама. Длъжни сме да й дадем шанс с операцията. На първо място сме длъжни да пазим живота и Ана. Тя е щастлива в този живот. Може да умре при такава операция, забрави ли го? Готова съм да поема този риск. Аз не.
Утре ще оперират само артерията на Йохана, но няма да има по-голяма операция. Ехо. Затворена е. Преча ли? Здравей. Тъкмо мислех да оправям счетоводството. Любимото ми занимание. Знаеш ли защо дойдох? Отнеми малко време, но мисля, че намерих най-подходящите думи. Отворено е. Ако искаш, прочети го. Не. Нека си остане между теб и Клара. Съжалявам, че се получи така тъпо още от началото. Хайде да започнем съвсем начисто. Вероятно ще ми наложа 4 седмици домашен арест. 4? Да, ако не реша контролното по математика. Тогава ще видя, че съм сериозна. Как ще го направиш? Пропуснала си почти всички часове. Ще ми трябва частен учител. И дори вече знам кой. Двамата ти бащи отпадат, а те имаха само тройки и четворки. Не, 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 не те. Аз си мислех за Марио. За Марио? Мислиш, че ще ти позволят? Ще учим тук естествено под ваш надзор. Вратата на стаята ми няма да се затваря. А те къде са? Искаха да говорят с мен. Радвай се, че не са тук. Няма да са очаровани от идеята ти. Защо, баба? От тя си е гениална. Знаех си, че се харесвате. Всичко хубаво. Не заключи ли? Забравила съм. Здравей, Александър. Открили ли нещо? Никол тук ли е? Не, тя ще идва в 10 или 11. Не видях старо заболяване. Защо в 11? Тя е на педикюр. Педикюр? Да. Имала е заболяване. Преди 2 години Том Имхоф е отишъл при личния си лекар с общо неразположение. Слабост и бледа кожа. Ранни симптоми на хипертермия. Ние приехме, че е така. Един въпрос. Кой е първият симптом, който се появява при малигнена хипертермия? Температура. Но той не е имал досега, Мартин. Не, Том не е вдигал температура. 3 месеца е имал симптоми на тежко заболяване и се е влошавал преди да диагностицират хипертермия. До тук те разбирам, но ако е имал предишно заболяване, защо се появява сега? Защото част от лекарството, което дадохме за хипертермията, го е отключило. Какво е отключило? Ново ли е? Да. Токсична реакция. В кръвта на Том се е натрупала отрова. Чрез лекарството за хипертермия тя се е освободила в много високи дози. Това обяснява напредналата цироза, само че коя е отровата? Лена ще отговори на въпроса. Тя го познава и знае какво прави той. Големият проблем за теб е, че Лена не ти говори. За жалост, вярно е, но тя говори с теб. С мен ли? Да. Ще идеш при нея, ще изподелиш теорията и ще й кажеш, че Том Имхоф страда от отравяне. Мартин, аз работих цялата нощ и съм напълно изтощен. Александър, ще отидеш и ще й го кажеш. Доктор Грубер, извинете. Госпожо. Може ли да говорим? Да.
Ти тръгвай направо. Дано не ви прекъсвам. Не, не, няма проблем. Здравейте. Здравейте. До скоро. С мъжа ви съгласихте ли се за операцията? Съпругът ми не я иска. Опитвам се да го разбера, но... няма да мога да погледна дъщеря си в очите, ако и отнема този шанс. Ако разбирам правилно, искате да отстраним кистата. Непременно. Но е нужно съгласието и на мъжа ви. Знам, но... какво да направя? Ако ви изпраща жена ми, предайте и, че държа на решението си. Господин Вайлер. Да седнем. Не съм дошъл тук да омаловажавам риска от... Няма и да успеете. В момента шансът за успешен изход е 70%. Йохана ще оздравее напълно. Ако приспаднем рисковете, които хирургът може да овладее, процентите стават 80. Има 80% шанс дъщеря ви да се оправи. Но тя си е добре и сега. Не е като другите хора и вероятно няма да може да живее без чужда помощ, но... тя е щастлива. Разбирате ли? Тя е най-щастливият човек, когато познавам на тази проклета планета. Това е вашето мнение. Сигурен ли сте, че и тя мисли така? Сега ще ми кажете, че аутистите не могат да имат чувства. Нали я чухте? Как свири? Не би могла да го прави, ако беше съвсем безчувствена. Тук ще се съглася с вас. Казвам го с цялото си уважение, че не може да знаете какво е да имате здрава дъщеря, нормална дъщеря. На тази възраст момичетата се развиват, променят се, порастват. Те критикуват околните, дори собствения си баща. Навлизат в пубертета. Да не споменаваме момчетата, които се въртят около тях. На къде биете? Младите хора имат право да решават сами, да вземат решение дали искат да са щастливи или нещастни. Не бива да лишавате дъщеря си от него. Това искам да кажа. За мен този риск е прекалено висок. Разбирам ви, господин Вайлер. Шансът е 80 на 20. Помислете отново върху това. Няма нужда. Да, няма нужда. Сега допускате голяма грешка, господин Вайлер. Лена? Здравей, Мартин, аз съм. Къде си? Колата не е пред кабинета. Налага се да... Ето ме. Кам Вайлер ми обясни, че в кръвта на Том се натрупала отрова. Знам от какво е било. Карай след мен, моля. Купи студиото в годината, в която се разболя. Когато чух Кам Вайлер, изведнъж ми просветна. Трябва да са били химикалите в лабораторията. Лена, с какво може да се отрови тук? Не виждам химикали за увеличаване и проявяване. Лена. Да, но няма друго обяснение. Трябва да е било тук. Значи има и друга възможност. Помисли. Мисли. Беше единственото, за което се сетих. Хубава. Какво е това? Беше на последната му изложба. Искаше да изпробва нещо ново и работи заедно с художник. Двамата седяха тук по цяла нощ. Използваха ли разтворители? Помириши. Работили с разтворители. Опитай се да се обадиш на художника. Александър.
Един кратък, скромен въпрос, Мартин. Госпожа Вайлер е казала на професор Лойд Гелб да извърши пълна мозъчна операция на дъщеря и за да отстрани кистата. Наистина ли е? Исках само да питам дали ще присъстваш. Но тя го прави зад гърба на мъжа си. Какво? Но тя е казала, че... Да, спри го. Ще дойде там. Но побързай. Гласова поща. Сега. Добре, слушай. Ти търси художника. Отивам в болницата. Когато се свържеш, попитай с какви химикали са работили. Добре. Лена, всичко ще се нареди, ще видиш. Благодаря. Така, свършихме го най-после. Здравей! Ла, до, ре! Всичко ще бъде наред, Йохана. Всичко ще се нареди. Госпожо Вайлер, не може да уговаряте операция с професора зад гърба ми. Сериозно ли искате да ми забраните? Нищо не ви забранявам. Не може да предприемем без съгласие от мъжа ви разширена операция, а само корекция на артериите. Разбирате ли, корекция? Вие трябва да ми помогнете. Йохана може да оздравее. Погледнете я. Не мога да допусна да остане така цял живот. Нямаме право. Що за лекар сте вие? Виждате не по-зле от мен, кое е правилно. Не бива да упрекваш доктор Грубер. Да, трябва да упреквам теб. Оперирайте така, както смятате за правилно вие и жена ми. Йохана трябва да стане човекът, какъвто е вероятно отдавна, макар че ще ми бъде нужно време да свикна с това. Ще кажа в операционната. Благодаря. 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 Всичко изглежда добре. Мартин, разбрах. Какво? Работили с лак на ацетиленова основа. Ацетиленът е полихлориран бифенил и се натрупва в кръвта. Да. А в случая на Том, медикаментът го разтваря в кръвта и причинява остро отравяне, да. Това е, нали? Това е. Интензивно отделение. Александър, какво има? Ниска сатурация и брадикардия. Да влеем с перфузора 20 мл ферростат. Какво? Свързва токсичния бифенил в организма и ще спре отравянето на други органи. Да, но не сме закъснели. Побързайте. Сестра, стегнат маншет. Ускоряваш филтрирането. Да. Ще изцедим бъбреците, за да източим всичко от тях. Да. Лена? Мамо! Здравей!
Йонас, какво избираш? Шоколадов или ванилов пудинг? Ванилов пудинг. Добре, ела. Здравей. Да. Още няма подобрени. Хайде, приятел, хайде, хайде, хайде. Впрочем, чух, че операцията на Йохана Вайлер е минала добре. Много се радвам. Да. Излизам за малко. Какво? Излизам. Ще се справим и с другото. Желая ви всичко хубаво. Благодаря. И аз. Моля. Не, внимавай. Не може така, не става. Не го умея. Стига. Жени и футбол. Да. Какво? Фаул? Ето. Наистина ли позволихме на Лили Марио да й помага? Да. Гениални педагози ли сме или най-големите тапаци? Ние сме пълна нула по математика. И физика. Да. Не е добър знак, че Лена още не се обажда. Да, трябваше да звъне отдавна. Оправи се! Мартин, оправи се! Дали ще се съберат отново? Надявам се, но не искам да се обзалагам. Честно. Ролите озвучиха актьорите Петя Миладинова, Нина Гавазова, Христо Узумов, Мартин Герасков, Георги Тодоров, преводач Светла Василева, тон режисьор Стоил Стоилов, режисьор на дублажа Радослав Рачев, адаптация VMS.